Ето ви първият съдийски сигнал. Домакините от Созопол ще имат първи владението на топката. Домакините от Созопол, които се борят с зъби и ногти за своето оцеляване в втора лига, в професионалния. Антонио Ласков я предвождаше, не се справиха добре и опасна контратака за Крумовград. Няма засада. Стефанов с шанс за изстрел. Добро изпълнение на Калоян Стефанов. Топката прелита малко над вратата на Петър Ахнев. Но директен футбол в тази ситуация от Крумовград. Имаше съмнение за засада. Сураков комбинира с Стефанов. Тук добър пас към Оголази. Центриране на левия защитник на Крумовград. Удар на Китан Василев. Добро изпълнение на Китан Василев. Първи топ. Ще ви кажа, че седмия в класирането Дунав Русе се намира на 7 точки от зоната на изпадащите и на 7 точки от зоната за промоция. Значи наистина една добра серия би могла да се окаже от огромно значение. Сега шанс за домакините. Удари. Резултат е открит. Първата добре изградена акция в състава на Созопол води до откриващото попадение в тази среща. Наистина по прекрасен начин успяха да комбинират помежду си играчите в светло-синьо. И Димитър Жеков, струва ми се, е най-щастлив в тази ситуация, тъй като се бе включил в предни позиции. Именно от него тръгна акцията. След това подкрепи атаката до края и получи отлично подаване в наказателното поле. Играча с номер 19, левия защитник Димитър Жеков. Ето отново ще видим и на повторение доброто включване на другия бранител, другия краен бранител Георги Пенев. Наистина акция развита като по учебник, доста пространства и зле наредена като цяло отбраната в жълто в тази ситуация. Никой не проследи нито движението на Георги Пенев, нито включването на Димитър Жеков. И домакините от Созопол взимат много важна преднина. Жеков с грешка, Мартин Сураков с шанс за Крумовград. Изстрела Сураков, резултат е изравнен. Много бърза реакция от страна на гостите от Крумовград. Възползваха се от тази грешка, непредизвикана, ако трябва да използваме тенис термина, в защитата на домакините от Созопол. И само няколко минути след като бяха в ролята на изоставащи, играчите на Алемания Миланович успяват да реагират по най-добрия начин. Мартин Сураков отново бележи попадение за тима на Крумовград. Неразбирателство между двама играчи в светло-синьо. Доста груба грешка, след това и прекрасни действия от страна на юношата на Славия Мартин Сураков. С то в своя втори гол за тима на Крумовград, след като през зима. Отново диагонално подаване от страна на Радев към Оголази. Остава топката във владение на Крумовград. Страхотен изстрел на Китан Василев. Аначи добре намира Емануил Манев с пространство. Осмицата на Созопол влиза в наказателното поле. Шанс за Созопол. Пиргов отне топката и напредва в половината на Созопол. Стефанов с възможност. Шанс за Китан Василев. О, какъв пропуск! Изключителен пропуск от страна на Китан Василев, оставен на метър пред празната врата, не успя да докосне топката по най-добрия начин, за да не я изпрати толкова високо в облаците, буквално в тази ситуация. Прекрасно центриране от страна на Калоян.